как сте хора, какво правите, как мина деня. Тук ще чупим къщата. Здрасти, здравей. Деяна. Рачо! Какво правиш? Нищо. Рачо, какво правиш, бе, душа? Как си? Здравей, Васко. Честит празник, празник и на теб. Честит празник на всички по-скоро. Нищо, събрали сме, чак и не видях. Един приятел ти има нищо. Ще пиете ли? Мерси за розичките. Здравей, здравей. На Версаче лахам. Честит празник и на теб. Ха-ха, да. Пияници. Ходили на шипкане. Пиши ми коментарите. Които ги чета, ги виждам. Които не. Звъни ми после да те чуя, ако искаш. Добре, Рачо, ще ти звънна. Ма някакъв повод ли има, че ще пиете или? Ако си в лайфа. Още. На Версаче лаха. Абе, Влади, утре ли имахме философия? Как си питах? Супер съм, ти как си? Много ми е светло нещо. Не ми харесва. Да. Утре ни беше този проект, къде трябваше да правим. Е така, примерно. Повече ми харесва. Малко по-тъмничко. Болите душата. Боли. Не знам, аз не бях в часа като да го даде. И аз не бях. Аз вторника не бях на Даско. Пише ли за този? Какво? И аз не бях. Не знам, ако е за утре, ще удухаме яко. Защото аз нямам нищо. А кой час имаме с Тамарла? Тикток не го иска. Бела сутачка лъха. На Версачи лъхам. Като нас не можете. Питам някой от класа ви. То май е индивидуално. Знаеш отбора. Много ясно. А на каква тема беше, знай? 4 и 5. Знаеш, ще има време да го направим. Ще прави секс. Любимата. От кога? Благодаря за розичката. От година и ехем. Благодаря за розичката. Много як тенска. Много ясно. Как не знаеш, не знам. Аз знам, че други са ти любими. Ето вече знаеш. Какво да не ги пишеш тия неща, да чакаш Бети да влезне в лайф.
И тия цигари не ги оставяш. Верно е. Верно е. Да, разбира се. Не в лайфа, ако искаш това да знаеш. Ако искаш го прати да влезне и да им пишеш тия неща. Като нас не можете. Не можете. Не можачи. Ихо. Поне 5 минути да не си да не мислиш за тях, ще издържиш ли? Не бе, аз мога без да пуша, ама като имам, защо да не пуша? В смисъл, всеки ден 45 минути, час в училище издържам, така че... Имам чувството, че тогава и като спа, само не пуша. Здравей, здравей. Как да добре съм. И мисля, че аз след часа дам. Верно. На колко са на 16. Понякога и не слизам. Понякога 45 плюс 45, 90 и примерно 100 минути не слизам да пуша. Защото някой между час не слизам. В връзка ли си? В 100 връзки съм. Демек 100 минути е час 40 минути. Бая, бе, бая. Даже тук може едно момче в моя клас да ви го докаже. Да, връзка. В 100 връзки съм. Как си благодаря, добре съм. Аз те последвах, върни ми, не следвам хора, които не познавам. О, ми таченце, какво правиш, бе? Влади, докажи, че понякога не пуша 2 часа почти. Докажи. Седим си ти, нищо. Не дей така, че Стефан ще ревнува. По физическо може да поспорим. Сега, при Радка е друго. При Радка е друго яче. Добре ли си? Добре съм. Клас. Какво писа, бе, Стефане, че аз не видях? Питай какво той. На колко си? На 16.